Тестваме вайрал рецепти. За да не ги тествате вие. Я да видим какво имаме тук. If you have a whole orange, mix it with sugar, eggs, oil and milk like there is no tomorrow. Add flour and baking powder, bake in the oven for 45 minutes, and there you have a super easy and super soft orange cake that will make you. Супер! Значи имаме италиански портокалов кекс. Да го правим ли? Ми да. Да действаме! Да действаме. Portami via, oh bella ciao, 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 bel partigiano, portami via, che mi sento di morire, e se io muoio da partigiano, oh bella ciao, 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 e se io muoio da partigiano, tu mi devi seppellire. Айде да тестваме. Я викни майка ти да дойде и тя да тества. Поли, ела! Мамо! Искаш да пробваш портокалов кекс? Вижте така изглежда. Мирише много хубаво. Айде тестваме. Не се вига бе. От 1 до 10 колко? 50. 50 и 100. И те харесва ли те? Да, Става или не става? Става! пробвайте го.